Здравейте! Това е моята кандидатура за Bullcraft. Това е моя синглплеер и ето, тук си имам ферма за кравички. Тук имам ферма за пшеница. Тази е малка постройка. Аз тук играя по принцип, когато нямам нет. Но скоро играя защото нямам какво да правя. Това ми е фермата за картофи и моркови. Имам си Enchant Table. Сега ще ви покажа. Enchantва на 30 левел. Ето 30 левел. Тук ми е мината надолу. Няма да седам да ви я показвам. Sugarcane. Тук имам няколко кучета. Да ви покажа в честа. Тук имам малко iron. В честа имам разни глупости. Ето. В този чест са ми айтемите, които тези айтеми ще ги използвам за строението на другите ми къщи и така. Това ми е сета, който правя в момента. Ето го. В момент нещо ме бие. Един стрелец влезе в къщата ми. Сега ще го убия. Ето го. Само тези двете съм енчантнал. Ето тук имаме една кирка. Имам 40 диаманта и 1 емералд. Емералда го намерих, мисля, че в една пирамида. А диамантите си ги изкопах. Ето това са ми книгите. Имам малко дърво. 2 легла имам. Сега да ви покажа още нещо, но само да си взема меча, защото може да стане някой фейл. Сега ще ви покажа моя спаунер, той е за зомбита. Ето тук съвсем случайно го бях намерил, докато се обикалям. Тук тези дървета аз съм ги засаждал, беше съвсем пусто. Ето тук ми е спаунера. И тук си влизам и ги трепя. Ето. Сега няма да ги пия. Какво ще да ви покажа? Да, в недъра ще ви покажа. Какво? Там почти нищо не съм правил. Пая от време на време мъничко. Докато отивам натам, да ви кажа, че съм на 14 години. Не снимам клипове, но ако трябва ще снимам. Не грифвам, защото просто няма смисъл от това. Предпочитам сам да си намеря всичко и така. Да, тук има някаква крава. Ще убия. Ето го недъра. Тук има такова... Не знам как се наричат тези села ли са, какви са, не знам. Тук имаше един спаунер за Pressure Plate, но го щупих, защото просто като вляза и веднага почти ме убиваха. И затова го махнах. И така. И се връщаме към нормалния свят. Тази крава мисля, че я убих вече, но както и да е. И да ви покажа мястото, на което съм се заселил. Ето го, той е на едно островче. Изсветил съм го малко. И това е. Надявам се да ме приемете. И довиждане.